Целта е една. Трябва да изгоним НАТО от България. Да изгоним България от България, да изгоним предателите. С Бойко Борисов начело. Благодаря ви. Да изгоним войната от България. Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме в приличен състав да представим България достойно. Да, аз бих искала тук да бъдем хиляди, да бъдем стотици хиляди, така както вчера бяха в Берлин. Вчера в Берлин излязоха 100 хиляди души и отделно още в няколко града. Аз бих искала да извикаме силно Германия и това клипче да го изпратим в Германия, за да разберат, че ние сме заедно. Събота и неделя се направи обединен митинг Германия, България. Всички заедно! Германия! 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 Без Меркел! Не и натовска! Защо казвам това? Защото народа не иска. Всички в Германия сега обявяват против война в Европа. Разбирате. В Германия открито се говори в подкрепа на Русия. В Германия открито обявяват подкрепата за Путин и никой не се притеснява да носи руски знамена, защото са осъзнали, че американците от 100 години целенасочено работят. Германия и Русия да не направят съюз, защото осъзнава, че един съюз между Германия и Русия е фатален за Америка. Затова там излизат масово, не по 100 човека, излизат стотици хиляди, за да кажат не на войната, не на насилието в Донбас, стоп на неонацизма, който се заражда. Може би сте видели в интернет клипче, в което шефа на ЦРУ на конференция обявява какви са плановете на американците. Там той съвсем открито, откровенно говори, че от 100 години тяхната важна цел е именно разделение на Русия и на Германия, защото това е в противовес с техните интереси. Там той обяснява, че е договорено в България, Полша, Румъния и балтийските държави да бъдат, докарани, а те вече са тук, войски за нападение към Русия. Той го казва съвсем открито, без изобщо да се притеснява. Те знаят, че Русия няма друг избор, освен да защитава своите интереси в Украина. И заявява, че ако Русия не се откаже, те ще направят всичко възможно да я спрат. И именно за това са тези войски. Тоест те готвят да вкарат Европа във война срещу Русия. Те искат да водят своята поредна завоевателна война от териториите на европейските държави. Аз казвам, армии, вървете си у дома. Янки, вървете си у дома. Оставете европейските държави и европейските народи да живеят в мир.